Здравейте на всички, аз съм Ивайло Христов, вие гледате The King и днес до мен е Иси. Ще започнем кариера на Need for Speed Underground 2 и така. Може би знаете, аз съм снимал на нея, но на нейна кариера ето го и моментът да започнем такава. Сега ще гледаме като сцените. Hey, Hotshot, you're cleaning up out there. Който включваме някак към края на играта. Аз съм го отключил, защото съм изпревъртял. И съм, ако се видите клипчето, снете отгоре, там ще ви излезе, може да ми гледате. Идеята беше доста комична в голяма средина, но нека да не издаваме повече. Сега тук един ни вика. Така беше. Да. We like what we see. There's room in my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be? Ако чуете някакъв звук, това е печката за охлаждане. Трябва да охлаждаме компютъра с една печка. Лукал къде, но печка звучи по-профил. Финално. Един самолета. Чакаме да минат тези сцени, снима малко екшен. I figured you might want to change things up to help clear your head. О, знаете, няма смисъл. Все пак това е геймплей, а това не е филм. Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend. I heard your friend finally got in. Well, welcome to Bayview. Добре, ето ни в Bayview. Вижте тази музика. Почва първото състезание. А тук ще имат... А, не, абе, то ни говори по телефона нещо, ама да ни е фигурално вече. Само че тук имаш един проблем. Когато пускам нитрото, не може да се виеш надясно. Да си чека, че няма. Когато се блъскам в едно такси, падаме около половин час. Леле, вижте тия колко са бавни. Един час ние се преобръщаме и тия още не могат да ни се стигнат. Е, 170 км. А, не, мили. Защо всичко пак е в мили? Защо всичко е в мили? Защо? Кой? О, километри, ще обича тази много. Дай. Приключва и втората обиколка. Финишираме на първо място. Сега имаме две възможности. Едната отидем да купим кола, а другата да минем друго състезание. Другото, което не е това. И оказва, че ама той говори на 15 метра от микрофона, тя ще сигурно не го чува, аз не го чувам така. Отиваме да купим кола. Това ни звънка по телефона. Какво? Чигма... Ало! Ало! Говори по-силно, прекъсваш ми, на МТЛ съм. Ало! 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 Какво?
Какво е? Абе, то ми го за някакъв това е няма. Всъщност сега... Къде тръка? Хоу! О, малек катрик. Какво не е играл? Колко си съобщение в началото е много дразнещо. Добре, сега сме готови да си изберем кола. О, стига малко. Това се въртим за до половин час. Yes, момента. Държи стабилни. Чек малко, къде съм ходил? Едно състезание съм минал с тази кола. Добре, сега ще купим. Чек малко, не мога да разбера. Казано, използвай твоите пари да си вземеш кола. В Underground 2, като си купиш кола, нищо не плащаш, което е яко. А сега, след време на кола, мисля Иво да ще бере. Така, Peugeot 206. Добре, значи Honda Civic. Добре, кого ме ли? Иво избра Honda Civic. И гараж. Сега отиваме към гаража. Нека да видим с 0 до 100. Какво брутално ускорение. 100 км. Yes. Сега се карам да ръчни, обаче може да ги сложим на автоматика. Ето, че сме до лалото гаражче. Така. Кът сцена, не мога да повярвам. В началото на играта никой няма кът сцена. Let me give you the 411. Everything in the Bayview race scene goes through me. And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe. Of course, with that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an приема в началото става въпрос за токен. Много сериозно. Зад Underground 2. All it takes is the right cred and the proper connections. Remember, this is my town. You're a guest, so max respect. Round back is Tommy. He's a wizard. О, Томи. Как? Hey dude, Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you. Чек само да питам. I'll show you where you can store your rides. Хайде. Добре. Нека да започнем. Yo, here we are. Започваме директно към Иконен мост. Не знам колко състезания ще... Twitch. Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight. Тия I've съобщения в uploaded the чата race са location изключително to the дразни. app. Go Така out мисля, there and start making a name for yourself. понеже тук са кратки в началото състезанията, сега тук е доста кратко, мисля това е един драк. Сега стигнем и гледаме, тъй като са ни показват как един GTR кара, блъска другите коли и падат чупени стъкла, въпреки че тук не се чупят стъклата, но въпросът е да има ефекти и ни казват какво да правим. Ха! Идиот! Видя ли? Само че има... Да. Само че в началото, външната страна няма да стане, после обаче от вътрешната правим атака
О, сега се трябва никога се стряма и колко. Би трябвало да има сини фанове. В този момент не е какво. Да, Добре, чекме! О, май гад! 51 секунди, това е много подобен рекорд. 50 секунди и 90 стоти. Разбира се, трябва да бъдем точни. Един ще е избрал. Тока на един ще е другия. Тя ще ни говори как да подадем газ. Так, че ли някой не знае, че най-добре е зеленото, но всъщност в истинския свят винаги избирайте сини. Защо? Защото никой няма никакви феномен отгоре. Това е изкуство. Ето. Кола. Както виждате, нашата кола е синя. Затова и сме толкова бързи. Защото е синя. Тя направо не. Вижте, има само 4 предавки си към човек. Каква е тази скорост да подиеш 4 предавки? Не, всъщност като се замислиш, 190 км в началото на играта с такава кола, си е доста добре. 41 секунди, велико. И 76 да. Ето и 30 секунди, което опа, намерих се прекъща много важно. Преди да почнем, това е да изключим. О, да, стадион. Ладно. Добре, сега ще дрифтираме на стадион. Това не е. Ще поясно. Дирител. Сигурно нещо сигурно. Почваме. И така. Ето ми началото. Как виждате, това е овал. Уоу! Много под нас е Honda, бе. Знаеш ли в Google Play игри как ми е прозвище? Как? Майстор на дрифт. Без 3000 точки. Другите обаче финишираха, което означава, че ние сме победители. Уоу! И край. 37 000 точки. 36. Така. Благодаря, че ми това било някакви харесало. Ако е така, запазите горе. Абонирайте се. Не бива. И чао! Следващия път.